Здравейте, скъпи български социал-демократи и български социалисти! Честит 123-ти рожден ден на организираното социалистическо движение в България! Ние честваме един празник, на който преди 123 години млади ентусиасти основаха една партия, едно движение, което да защитава интересите на хората на труда. И те, нашите предци, ни дадаха един знак. Ние трябва да работим за защита на социалната справедливост и свободата на всеки човек да живее нормално и спокойно. Живеем в едно изключително трудно време. Време на голямо предизвикателство пред нас. Ние много добре помним, въпреки че някои забравиха, че само преди една година и половина това управление на ерекционното, едно лично управление на ГЕРБ, създаде разруха в България. Съсипа стотици хиляди фирми, остави стотици хиляди хора без работа и ние помним, че спряха коригирането и увеличаването на доходите, спряха пенсиите да увеличават, спряха да увеличават работните заплати. Без доходи, без заплати, само в интерес на олигарсите и недрия капитал. Ние обаче създадахме за една година и половина няколко пъти повече от това, което направи самия ГЕРБ. Ние можем и имаме силата да продължиме напред. Всичко зависи от единството на левицата, защото ние днеска празнуваме и един много хубав юбилей. 120 години, когато са избрани за първи път двама български социал-демократи, представители на левицата за народни представители, влизат в буржуазното консервативно народно събрание, преследвани, вкарвани по затворите и въпреки всичко успяват да влезнат вътре. И знаете ли кое е най-знаменателното? Че тогава, през 1894 година, широките и тесните социалисти се събират заедно и като единна левица успяват да спечелят тези места и правят пробив в дясното царско консервативно народно събрание. Затова единството е първа крачка за нас, всички, които мислим, социал-демократи и социалисти. Единство, скъпи другари и другарки! За да можем на 5 октомври да бъдем победители, ние трябва да бъдем изключително единни. Скъпи другарки и другари, пред нас има само един път и ние връщане назад нямаме. На 5 октомври да не несеме съкрушителен удар на олигарсите и монополистите, които искат да върнат на ново България в забвение, да украдат България това, което мъничко останало, което съградихте вие по-възрастните 4-45 години. Затова единственият наш шанс е победа, победа и пак победа!